Здравейте хора, отново в четвърти епизод. Вие сте с Дивака Дона 177. С Дивака Дона 1.7. Обърках се, извинете. Ще покажа абсолютно всичко от начало. Значи, това е къщата ми. Малко съм усъвършенствал преди да спра третия клип. Това е тук, нали. Сега показвам ви къщата, нали. Тук не е много обзаведено вътре. Тук е нещо като да идвам да си гледам като излет. Не, че има какво да се гледа, нали. Аз вече го казах в предишните епизоди. Това тук долу имам. Обаче забравих как се правеше легло и ако някой знае да напише в коментарите, ако аз не съм. Всъщност, не дейте да пишете. Просто съм забрал сега как се прави легло, затова не съм си направил. Спомням си, че че трябваше да се събира кожи с дърво, ама и спомням, няма значение, като сета ще направя. Сега ще ви покажа, направил съм си нещо като една малка кула. Проблема е, че няма хубав изглед и нищо такова, иначе много хубаво се получава и на мен лично много ми харесва. Все пак това са първите неща от първите няколко епизоди от началото на игра, от началото от предицата, която правя. Това тук е нещо като малка стаичка към кулата, може тук да се яде, нали, каквото искаш да правиш. И тук вече е нещо като кула, която мога да гледам всичко, но понеже е много високо, има мъгла и времето е такова. Тук съм го направил така и всъщност да, това е общо взето. Благодаря, че гледахте клипът на Дивака 1.7.7. Ще се видим отново в другите епизоди. Чао!